Събрах да снимам вътре в фабриката такива газови калорифери. Сега натоварих за Франция. Сега тук трябва да прескачам планината, за да отида от другата страна в Торино. Всъщност имам може би 50-60 км и ще стъпа на магистралата тази от Савона за Торино. Само че до там ще е такъв пътя. Десетина тона е товара, добре, че не е 25, защото... Тук е камион да вземем, да го избурим, защото... Негове. Катерина е сериозен баир в момента, не се усеща на видеото. Обаче си е доста стръмничко. Днес е 29 ноември, петък. Живот и здраве, ще карам събота и неделя в гараж. Гледате клипчето от последните два дена, значи съм в гаража. Гляди, какво кръгово са наприли тук. Едвам катерима е в момента. Задължително вериги на гумите от 15 ноември до 31 март. До Торино 161 км. Баира е сериозен. Иначе това е SS28, мога го видите на картата. От Империя тръгва нагоре към Торино. SS28, тук е само за лека кола. Иначе маслинови дървета. ...29 ноември, навън е 10 градуса, много топличко. В смисъл нощеска беше минус 5D. 4 стека минерална вода имаше отзад в ремаркето. Един я го вкарах тука, че ми беше останало само едно шише. Водата беше замръзнала отзад в ремаркето. Са събота и неделя стигнаме до гаража. Ще привъра всичката вода в будката, защото не се спукат шишетата, като се раздуят от леда. Защото там ще е много студено в гаража. Снимам сега и Вайло. Ай,